Така, нека да видим сега по моите преценки, кои звезди ще оцелеят в моята класация. Тук гледам някакви аматьори правят това нещо. Така, първо започваме с Роберто Карлос и Гатузо. Двама, защо ми дават такива играчи, още в различни позиции, но аз ще отида с Карлос. Тони Крос, Гаринча. Това Гаринча аз въобще не съм го чувал. Споделете нещо, ако сте го чули. Франки де Йонг, Антони Гризман. Тук Франки ще изберем. Мисля, че е по-добър. Пак не бяха на същите позиции. Баджио, Рибери. Тук няма какво да се колебая. Баджио, естествено. Антони Гризман, Хернан Креспо, между другото, ако играеше в дните в момента, щеше да е много по-добър от тоя. Хернан Креспо. Гаринча, Андрес Иньеста, естествено, това Гаринча не го знаеха. Хюминсон, Лусио. Що не дава едни и същи позиции, бе? Хюминсон, естествено. Уесли Шнайдер, Мишел Платини. Уесли Шнайдер едно време ми беше любимия футболист, обаче ако трябва да... Кой какво е постигнал, мисля, че Платини. Слагаме Платини. Роберто Карлос, Тони Крос и... Ще изберем Тони пак. Франки де Йонг, Баджо. Ау, тук сега стана страшно. Франки де Йонг много ми харесва, но ще отида с Баджо. Ай, това е първия път. Правим, това е парт 1. После ще направим. Креспо и Иньеста. Ама това е много тъпо така, като не ги пускат на Иньеста. Като не ги пускат в същия тако. Ай, Платини. Тони Крос, Баджо. Баджо. Мишел Платини, Иньеста. То е ясно. А отивам с Баджо. Хе-хе-хей!